Възможност да се докоснете до нови енергоефективни отопление, вентилация, климатизация, съоръжения и възобновяеми енергийни източници, технологии, предлага фирма Пестим енергия, град Сливен. По време на есения панаир от 24 до 29 септември фирмата представи отоплителни инфрачервени панели InfraHeat. Инфрачервените панели са нова система за отопление, която позволява да спестявате енергия, като едновременно с това внася стил и комфорт в дома или на работното място. Този вид отопление е ефективно, икономично и здравословно. Лесни за експлоатация, инфрачервените панели InfraHeat не се нуждаят от поддръжка, имат дълъг живот и нисък разход за електроенергия. С тях на помощ топлината в помещението се запазва дори при отворен прозорец. Панелите са компактни, с дебелина само 2,5 см. Не заемат място, а допълват интериора. Термокерамичните изолационни покрития SuperShield и ThermoShield са друг продукт, който фирмата представя на изложението. Термопокритията осигуряват изолация на помещението само чрез боядисване. Стената, боядисана с SuperShield, е с топла повърхност, което не позволява образуването на конденс и мухъл, а нанесената на 2 ръце термобоя се равнява като топлоизолационен ефект на 3 см стиропор. Създадени по технология, разсекретена от НАСА преди около 20 години, термопокритията ThermoShield са вече повече от 10 години на българския пазар и се радват на широко приложение. За тези още много иновативни решения за ефективно отопление и охлаждане можете да научите на щанда на Пестим енергия ООД в Палата 10, щанд 10 М3.